Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате. Михаил Лукич се интересува от това, защо Оскар Пиастри отказа на Алпин и продължи по друг път. Един наистина много интересен и коментиран въпрос е този, защо и Оскар Пиастри, и Фернандо Алонсо се отказаха от Алпин и решиха да работят с други екипи. Фернандо Алонсо с Астън Мартин, Оскар Пиастри с Макларан. В момента, в който записваме това видео, още нямаме така окончателното решение на борда, който се занимава с разглеждането на контрактите и всички останали елементи, но какъвто и да е в крайна сметка пътя му, факт е, че той поиска да напусне Алпин и да започне работа с друг екип. За мен основната причина за това е свързана с не съвсем ясно изразените приоритети на Алпин и абсолютно така директно поставяне на възможностите пред пилотите им за следващите сезони. Може би за Алонсо възможността е била категорично казана една година и след това си тръгваш. За Пиастри, според мен, те са търсили доста различни варианти. Знаете, говореше се за преминаването му в Уилямс, евентуално Хаас, евентуално и така нататък. И тази несигурност е довела до приемането по-бързо на опция, която, примерно, Зак Браун му е показал. Окей, Зак Браун направи подобни предложения към много други пилоти. Знаете пък реакцията в Штатите, там също започнаха дела. И е малко сложна картината, но истината е, че Оскар Пиастри също реши, че по-добра опция за него ще е друг отбор, а не Алпин, което лично за мен е малко странно при положение, че Алпин инвестираха толкова много в кариерата му. Но притесненията вероятно идват от това, че и Алонсо, и Пиастри виждат, че може би отбора не се развива по начина, по който се иска на всички. Аз не знам защо е това тяхно наблюдение, защото в крайна сметка Алпин е много стабилен през тази година. Алонсо направи колко 9 състезания по 2, в които взима точки, но те може би смятат, че перспективата за следващия сезон и по-напред, виждайки какво се случва в отбора, малко по-отвътре в сравнение с това, което ние имаме като поглед, смятат, че примерно това, което Макларан може би ще направи в случая с Пиастри, ще бъде по-атрактивно, по-добро от гледна точка на развитие на техниката. Плюс, разбира се, пак казвам, много по-ясната, може би, позиция, която са имали от Макларан към офертата, която са го отправили към него, колкото и също това да е спорно, защото действително може да се окаже така, че Зак Браун да е този, който е бил в неправилната позиция. Но това не е добър атестат за Отмар Шафнауер и за екипа на Алпин в момента. Не знам, в крайна сметка, по какъв начин те ще решат този казус и дали наистина Алпин няма да се развие по-добре от останалите, дали най-подценен просто като отбор, защото пак се връщам към думите на Отмар Шафнауер, 75 души нов персонал, изграждане на нови структури. Сега може би те виждат, че да речем самата инфраструктура е по-слаба от това, което се очаква при Макларан. И Макларан се очаква също да заработи нови аеротунел, там да започне едно ново развитие с новите капитали, които влизат в отбора. И Пиастри, виждайки тези перспективи, си мисли, че след 2-3 години те ще са по-силни от Алпин, примерно през следващия сезон. Нещо подобно, според мен, има като предварителна оценка за избора, който той е направил и категоричния начин, по който той отхвърли това, което Алпин обяви в крайна сметка, че той ще бъде техен пилот през 2023 година. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.